Здравейте и добре дошли отново в канала на Катедра здравни грижи към Русенския университет. Аз съм Боян Тодоров, Редбой, и днес съм тук, за да се запозная с някои от прекрасните студенти, акушерки и медицински сестри и да си поговорим малко за техните преживявания и обучението им тук. Русенски университет Ангел Кънчев има над 75 годишна история. Повече от 10 000 студенти се обучават в десетките разнообразни специалности. А днес гостуваме на Катедра здравни грижи, за да видим как се обучават младите медицински сестри и акушерки в Русе. Сега ще ми вземаш кръвно. Не, по принцип е правилно да се каже, че ще ти меря кръвно. Добре, ще ми мери кръвно. Това те попитам дали си пил кафе или дали си правил някакви физически упражнения в последните 10 минути. Не съм правил физически упражнения в последните 10 години и не съм пил кафе тази седмица. Свалям сакото специално за теб, това сако никога не го свалям. Маншета трябва да се постави на 3 см над капиталната ямка. Не е ли на 2 см? Да, прав си. Поставям манометъра на маншета, за да бъде по-удобно. Поставям си слушалките. И сега ми чуваш сърцето? Почти да. О, стяга. Имам ли кръвно? 120 на 80 и си жив и здрав. Значи да не правя физически упражнения? Не, още 10 години поне. Добре. Какво е най-интересното нещо в обучението ти тук? Хубавото на Русенския университет е, че ние сме на групи и всяка група обикаля всички отделения, за да може, примерно, ако аз харесвам едно отделение, ако колежката ми харесва друго, ние да имаме възможност всяка да си избере къде иска да отиде. Най-интересното до момента са неврологичните заболявания на този етап. Инсултите. Супер! Мен ме боли глава от една седмица и си мисля, че имам прищипан нерв. Дано да нямам инсулт. Така като гледам, нямате. Кой е най-интересният казус, с който си се сблъсквала? Нещо наистина много впечатляващо беше да видя на живо гангрена на Фурние. Какво да видиш на живо? Гангрена на Фурние. Не и то разбирам при какво е жена. гангрена на Фурние. Обясни. Едно много рядко заболяване, което по принцип се среща по-често при мъжете и по-рядко при жените. Супер, да знаеш, че аз имам хипохондрия и сега, докато ми говориш за това заболяване, аз вече може да го имам. Да разбирам, че вие работите в реална среда. Това, което учим на лекции, първо практикуваме тук, в тези зали, които имитират болнична среда, и след това на клинична практика в реална среда в болницата, където виждаме това, за което всъщност сме учили. Нещата, които ние учим, ние практикуваме. Хубавото е, че винаги преподавател стои до теб, винаги над главата ти и винаги във всеки момент, в който нещо тръгва да не става като хората, винаги той се намесва и успява да направи нещата както трябва. Кое е най-трудното в твоята професия, в твоето обучение? Поставяне на абокат. Има хора с много трудни вени. Аз имам много трудни вени, една 70 годишна сестра. Сигурно 10 пъти ме боде, докато оцели вената ми. Сега започнахме физиология и в толкова кратко време ние трябва да учим 300 страници книга. Трябва да можеш да разбираш всеки един човек без значение от неговия социален статус или възраст. И да слагаш абокат. И да слагаш абокат. Сега ще извършим манипулация венозна инжекция. Поставяме есмарх и го престягаме, оглеждаме вените и започваме да палпираме внимателно. Слагаме си ръкавици. Преди това сме си подготвили медикамента. Следващата стъпка, взимаме тампон, напоен с дезинфектант и почистваме функционалното място, винаги в една посока. Въвеждаме иглата, като лумена трябва да сочи нагоре. Аспирираме, за да се уверим, че сме във вена. Пускаме есмарха и въвеждаме медикаментозния разтвор бавно. Коя е всъщност най-голямата отговорност на твоята специалност? Това не е просто всяка друга специалност. Ти работиш с човешки животи, ти си отговорен за тях. В твоите ръце има човешки живот, няма как да не е отговорно. Полагаме 24 часови грижи, освен задълженията ни като това да извършваме перфектно медицинските манипулации, ние всъщност трябва да се грижим за тяхното психологично здраве. За тях е много важно да чуят преди всяка манипулация какво ще им се прави, как ще протече самата манипулация. Всичко може да се излекува, стига ти да си настроен позитивно, че ще се излекува. Всичко е до психиката ти. Кой е най-сложният казус, с който си се справила сама? Ние там не сме сами. Имаме преподаватели с нас, имаме асистенти, които са неотлъчно до нас. Аз мога да им звъна и в 5 часа сутринта да им кажа това не е наред, какво да направите, и винаги ще ми отговорят, ще ми кажат направи това, защото това и това и това. С колегите забавлявате ли се, освен че учите заедно? Значи трябва да има баланс. Факт е обаче, че университета взема доста голяма част от свободното ни време. Изграждаме връзка една между друга с колежките, после си ходим по събития, рождени дни. Искам да русенския момичета да бъдат по-красиви. Не са ли достатъчно красиви? Ама те са, но още не е проблем. Най-голямата ми мечта е, че да
че да открия естетичен център тук в Русе. Какъв съвет би дала на хората, които те първа искат да запишат тази специалност? Хората, които вече са избрали да запишат тази специалност и вярват, че това е тяхната специалност, мога само да ги насърча да изберат нашия университет, защото тук нашите преподаватели са на изключително високо ниво. Наистина много ни подкрепят психически, физически, всякак. Трябва да има знание и трябва да има търпение и трябва да има любов към пациентите. Каква е разликата между медицинската сестра и акушерката? Има моменти, в които се пресичаме, доста от манипулациите са сходни. Ние като акушерки виждаме началото на живота, а пък медицинските сестри виждат края. Защо избра тази професия? Защото майка ми е завършила като акушерка. Избрах тази професия, защото тя ми дава възможност да бъда не просто подкрепа и опора на жените в един от най-важните за тях моменти, а именно раждането. При започване на раждането, главата на плода се поставя с сутура сагиталис в напречния диаметър на входа на таза. Главата слиза надолу, флектира се, бръчичката опира стернума. Флектиралата глава, за да премине през малкия таз, се поставя с водещ пункт малката фонтанела и обиколка супокципитобрегматика 32 см. Главата трябва да направи вътрешна ротация и да се постави с сутура сагиталис в правия диаметър на стеснението на таза. Главата врязва, прорязва, дефлектира и се изражда. Главата повлича със себе си раменния пояс. За да премине през стеснението на таза, трябва да направи вътрешна ротация, след което се спуска надолу. Предното рамо се поставя под симфизата, задното се изражда и без особен механизъм се изражда останалата част на плода. Кое е най-интересното в професията, в специалността? Работата с бебетата. Абсолютно всичко намирам за интересно. Практическите упражнения, които са тук в университета, практиките в болницата. От кога започвате да работите в практическа среда, а не само в университета? Практиката започва още от първи курс. И ние имаме възможността още тогава да се докоснем до жените и да научим много. В четвърти курс има акушерки, които ти дават заедно с тях да водиш раждането. След израждането на бебето, акушерката от неонатология го приема в предварително затоплен стерилен кът, след което претегляме бебето, измерваме обиколка на глава, обиколка на гърди и на седалище. Акушерката от родилна зала преди това е обработила пъпчето на бебето, след което акушерката от неонатология проверява с термометър дали има анално отвърстие. Бебчето се повива, за да може да се затопли. Пелените се поставят така, за да може да няма допир кожа в кожа. След повиването на бебето се приема в неонатологично отделение, след което стои така повито 2 часа. 2 часа след затоплянето се изкъпва. Поставят се ваксини, HB и витамин К. Какви са най-големите трудности, пред които се изправяш? Това, че не всичко завършва със щастлив край. Понякога виждаме и най-лошото, което става трайна следа. Най-сложното е непредвидените ситуации. Също така и ражданията са изключително сложни. Какво би посъветвала младите хора, които искат да запишат тази специалност? Би ги посъветвала да не се страхуват, да пробват и ще разберат, че тая професия е много благородна и носи само положителни емоции. Трудно е, предизвикателство е, но след всяко едно раждане си казвам, всичко това си струва. Аз винаги се насълзявам и ми става много приятно, когато видя тази радост в майките и се надявам един ден и при мен да се случи. Ако и вашето призвание е да помагате на хората, не се колебайте и кандидатствайте в Русенски университет Ангел Кънчев към катедра здравни грижи. България се нуждае от качествени медицински сестри и акушерки. Това беше всичко от нас за днес. Не забравяйте да харесате това видео и да се абонирате за канала на катедра здравни грижи към Русенския университет. Аз съм Боян Тодоров, Red Boy, и ви пожелавам приятен ден.